Здравейте, приятели, на Скотивия съм Рос. И това мисля, че е третият клип за набирането на екипа. В миналите епизод, даре, под миналия клип, някои се харесаха от някого, но други пък не ги харесаха и така нататък и така нататък. И общо взето, така стана, че никой не приехме. И сега, тъй като доста хора в скайпа на SK Clan TV, който е SK Clan TV, поискаха още един такъв клип, нещо подобно. Ще направя, но вижте сега, тези, които са се кандидатирали до момента, по-добре да не го правят сега по този клип, защото няма смисъл. Защото не сме ви одобрили един път, надали ще ви одобрим втори път. И не пишете по-добре. Ще правя 60 клипа на ден. Еди кво си, много съм сериозен, защото в крайна сметка от година и половина постоянно набираме хора и всички казват така, ще правя по 2-3 клипа, по 10 клипа на седмица и като дойдат след една седмица казват: еми аз нямам много време и еди кво си, да. И така, накрая ще правя един савер по тая тема. Мисля, че ще бъде доста удачно. Изискване нямаме, само ще ви кажа сега за какво става дума. Сега ще ви кажа. Значи, първо, три човека търсим, тъй като Black Knight се наложи да напусне. Значи, един за Just Gameplay. Опа, не за Just Gameplay. Един, който да води по заявка. Един, който да води Browser Games. И още един, който въобще нямаме и представа. Предполагам за новите неща, които ще правим, за тях той ще ни е нужен, но това е общо. Няма повече да се иска. Трима човека, като ще приемам само тези, които напишат в коментара си заедно с кандидатстването, че този кон, който виждам в момента, ще го шляпна по дупето. Напишете Рос шляпа коня по дупето. Заедно с вашата кандидатура. Да. Бе, това е. Един човек за поизявка, един човек за браузър геймс да води. Защо толкова хора... Смисъл... Това предаване се гледа, защото е интересно в крайна сметка. Доста невероятно много хора играят на браузър игри. А пък третия човек, както казах, ще е в някакъв водещ на ново предаване. Например, да записва епизоди на най-новите игри. Не става дума за епизоди, ами клипове. Само така. Един клип. Излиза играта Minecraft Pokemon и той прави един клип, не повече. И така, така. Добре, той е долу да излиза така игра, че... Добре, това е. Очакваме долу под клипа вашите кандидатури и моля ви. И бъдете по-добре над 15 на 16 години, защото наистина няма смисъл да казвате сериозно, че сме на 12 години, защото крайна сметка. Както не. Ще го разберете по-нататък. До следващия път!